В днешния епизод на Asuchas Chris ще си говорим за SFD. SFD е една допълнителна защита, която влиза през 8 месец 2019 година и е изцяло активна за новите модели, които излизат след 2020 година. Както добре знаем, модулите от миналото изискваха така наречените Security Access кодове. Какво представляваха те? Това бяха едни кодове, които за да направиш някаква специфична функция с даден модул, например калибрация или пък някакъв тип адаптация или пък кодиране, се изискваше код за достъп, който за различните модули беше различен, в различните поколения различен, така на един модул може да имаме десетки кодове, които трябва да знаем, за да може да си свършим работа. Това беше лесният начин и колкото и да не знаехме кодовете, с времето можеше да ги събереме. Сега Volkswagen вкарва една допълнителна защита на диагностиката, която се казва SFD. Тази допълнителна защита обхваща голяма част от модулите и ни трябва както за кодиране, така за базови настройки, така и за различни адаптации. В днешното видео ще покажа как можеш да използваш SFD, за да можеш да си вършиш работа, като SFD може да се използва дори и за функции, като връщане на задни спирачни апарати за смяна на накладки при електрическите автомобили и Golf 8, например. Нещо, което досега не изискваше никаква защита и нямаше нещо, което да ни притесни. Модулите можеше да се кодират свободно, сега в момента те са под така защитата на SFD. Трябва да свалим SFD за определен период от време, т.е. да го активираме с токън и след това да си свършим работа, след което модула отново ще бъде заключен и няма да може да работи никой по него. Идеята е такава, че сега можеше да работи всеки един, който имаше кодовете. В бъдещо време ще може да работи всеки един, който има достъп до това да генерира токън. Така че гледай това видео, ще бъде интересно, за да можеш да вършиш работа в настоящото и бъдеще време. Така, какво трябва да знаем за SFD токените? Първото нещо е, че те подлежат на OBD мода в Odys. Например, имаме работа по Gateway. Избираме 19-ти модул. От падащото меню избираме Access Authorization. Даваме напред. До тук стъпките са като добре познатия метод за отключване с Security Access Code. Само че при новата функция ни се отваря един допълнителен прозорец, който ни казва, че иска SFD верификация и ни дава различни опции. Дали да го направим онлайн или да го направим ръчно. Ще покажа ръчния вариант, който се прави през дилърския портал. За това нещо трябва да имаме достъп до дилърския портал. Ето така изглежда SFD портал токена. Какво имаме тук? Тук имаме организацията и код на организацията. Имаме да си изберем език. Имаме всички марки, за които сме авторизирани да правиме SFD токени. Имаме полета за въвеждане на SFD. Какви са стъпките за отключване на конкретен модул, за да може да работим по него? Избираме ръчния вариант. След това даваме Perform. След което Odys ни пита дали вече имаме активен или валиден токен, или тепърва трябва да вземем код, с който да го генерираме. Даваме, че нямаме все още. Избираме Next. Знам, че е дразнещо да прекъсвам този видео урок точно сега, но ако искаш да продължиш да гледаш и да намериш още тонове съдържание за работа с оригиналната диагностика на Volkswagen,
Коя ще препоръчвам? Чекни линка по-долу и вземи курса за работа с Одис. Още сега!